Вижте, никой не може да бъде навън 24 часа денонощието. Ти работиш 8 часа, 10 часа, обикаляш града, правиш толкова много неща, но се връщаш обратно, затваряш очи и почиваш. Ти спиш. Всички същества на планетата следват това. Те се справят с времето. Една трета от времето или две трети е за действие, но една трета със сигурност е за почивка. Птиците летят по цял ден, но като залезе слънцето, се връщат обратно към гнездата си да почиват. Рибите през цялото време се движат, но те също се отделят време да починат. Така и човешките същества. Когато се върнем обратно към състоянието на покой или към своя аз, тогава ние се възстановяваме. Действието е като изразходване, разходи. Връщането обратно от дома е да спечелиш това, което си похарчил. Ти не можеш само да харчиш, можеш, трябва и да печелиш. Така че философията на йога казва, йогата е да почиваш в природата на този, който вижда. Всичко друго е гледка, пейзаж. Ти си гледащия, виждащия. Ти гледаш, ти чуваш, ти помирисваш, ти действаш. Ти си ангажиран в действие, ти мислиш. Всичко това, което правиш, от вършене, правене, да се върнем обратно. Да спреш за малко, да се върнем към източника на твоята енергия, твоят аз. И това е йога. Сега ще направим кратка медитация, фокусирайки се върху гледката и след това отдръпвайки ума обратно към аза, към виждащия. Съзнанието или нашата енергия, нашия ум, когато се движи навън, като ум, той преживява. Когато се връща обратно и получава дълбок покой в аза, и тогава се получава медитация или йога, или това, което наричат самади или сатори. Ние ще направим сега тази медитация. Дръж гръбначния си стълб изправен, тялото отпуснато и седни изправен с отворени очи и ти гледаш това, което е пред теб, знаеки, че това е гледката. И дръж вниманието си върху гледката. Няколко секунди. Whatever is in front of you, it's all scenery. Това, което е пред теб, е само гледка. Хора, предмети, всичко е гледка. А умът ти, съзнанието е фокусирано върху гледката сега. Сега нежно затвори очи, но не изцяло, на 98% затворени. Имай лека цепнатина в очите на 2%. Don't close your eyes fully, just 98%. Let a ray of light enter. Не затваряй очите си изцяло, само на 98%. Нека лъч светлина да влиза в очите. Now you are aware of your eye. Ти си се отдръпнал от гледката. Сега осъзнаваш очите си.
अपने मन को लेके आए, सिर्फ आंखों में रख रहे हैं, अब आंखों के प्रति हम जागृत हैं, हमारा ध्यान आंखों में है, हल्की सी रोशनी अंदर जा रही है, यह रोशनी भी दृश्य है, ray of light is moving in, this is also scenery. Лъч светлина влиза в очите, това също е гледка. Just keep your eyes crack open for a few seconds. You may feel some heaviness in the eyes. Просто дръж очите си с лека цепнетина. Няколко секунди. Може да почувстваш някаква тежест в очите или в главата, някакво усещане за тежест. Това е окей, нормално е. Остави го да го има. ये आंखें भारी है, आंखें भारी है, पलकों के ऊपर भारीपन हो सकता है, होने दे, रहने दे. You may feel some heaviness in your eyes or some stress. Just let it be. Може да почувстваш някаква тежест в очите. Остави я. Нека малък лъч светлина влиза в очите. Осъзнай цялото си тяло сега. И особено главата. अब आंखें पूरी तरह से बंद कर सकते हो. Now you may close your eyes fully and feel your face. Сега можеш да затвориш очи изцяло и почувствай лицето си, главата си и цялото си тяло. Your mind has been seeing through these eyes. Умът ти вижда през очите. Пура шарир ке прати саджак хо жае, апна дхян шарир ме ракхе, аанхо ме ракхе, чехре ме ракхе. Аур ис ман ко, джо ман аанхо ке двара дришь ко декта раха, уско аур пиче ле жате. Take your mind more inward. Насочи ума си повече навътре. Ях аанх бхи дръшь хе. Аап дръшта хо. Ман хи дръшта хе. Your mind is the seer and eyes are only instrument. Умът ти е гледката, а очите само са инструмента. Направи очите също част от гледката и насочи вниманието си по-дълбоко. Насочи вниманието си към задната част на главата. वक्त अपना मन को शरीर के पीछे रखेंगे, आंखों को विश्राम करने देते. Let us take our attention to the back of the head. Нека насочи вниманието си към задната част на главата. И забележи колко изморени са били нашите очи, гледайки
колко се изморявал мозъкът ни. Нека очите да си починат дълбоко. Те също са гледката. Нека насочим вниманието си навътре. От мозъка и от очите към този, който вижда. Който е точно зад тялото. Ти седиш зад тялото ти, вниманието ти е зад тялото, позволявайки на тялото си да получи до Бог покой, както се получава всеки път, когато спиш. Ти не осъзнаваш тялото си. Шарир бхи дръшя. Дхила чор де ман ко. Екагрта нехи каре. Дхила чор. मन को फैलने दे पीछे के ओर दाहिने बाएं की ओर लेट योर माइंड स्प्रेड इन द बैक एंड फ्लो टू लेफ्ट एंड राइट साइड द से रस्प्रोस्त्रे वेरी लाइट отзад и наляво и надясно. Тъй като той е много фин, като пространството, по-фин от въздуха. Become aware of the space above your head. Осъзнай пространството над главата ти. The seer is bigger than the body. The seer is even bigger than the scenery. Виждащият е по-голям от тялото. Виждащият е дори по-голям и от гледката. Почивай в виждащия. Дръшта. Виждащият е като пространството. Дръшта шарир се би бада е. Дръшта сари дръш се бада е. Дръшта акаш рупи е. Дръшта е кендр нехи е, магар пура кшетр е. आकाश वत दृष्टा है उसमें आप स्थित हो जाए वही आप हो आकाश वत दृष्टा है और वही आप हो ना कुछ करना है ना ही कुछ जानना है सब छोड़ दें विश्राम नथिंग टू नो एंड नथिंग टू डू दिस मोमेंट लेट गो нямаш нищо да знаеш нито да правиш в този момент. Отпусни се. Concentrated consciousness. While being is the извършителят е концентрирано съзнание, докато съществуването е разширеното съзнание. Магар дхарта
пура кшетра хи хе. Ап кшетра хо, джага хо, хали джага. Карта се дхарта ме хам вишрам каре. From doing, let us repose in the being. From being a doer, let us just... От вършене, нека почиваме в това да сме. Просто бъди. Ти си пространството. Knowing itself is botheration. Let go of the knowing. Знанието само по себе си е товар. Просто бъди знаещият. Сирф хона хи четна хе. Бани рехе. Сърб чештае чорде. Let go of all your effort. Освободи се от всякакво усилие. Шанти, шанти, шанти. Дхире, дхире. Шарир ор парисар ке прати саджаг хо джае. Мускурате, мускурате, санс лиджие. Slowly and gradually become aware of your body and surrounding. Бавно и постепенно осъзнай тялото си и средата около теб и вдишай с усмивка. Notice how the being is coming back to the scenery. Забележи как се връщаш обратно към гледката. Дръжши ке ор дире дире а раха. Шарир ке прати саджаг хо джае. Шарир ке кан кан ке прати саджаг хо джае. Ор аас паас чарон ор джо дрищ хе, во аап хи ке интазар ме хе. Now the scenery around you is waiting for you, is beckoning you. Сега гледката около теб take few minutes, те чака. Отдели няколко минути, без да бързаш. Осъзнай първо тялото си. Върни се във всяка една клетка на тялото. Това е първата стъпка към гледката. И после осъзнай всичко около теб. И нежно можеш да отвориш очи.